Много се извинявам, все пак като лидер на груп W, трябва ли да казвам, че съм български октопод и медуза, което е нормално от Римската империя, от българската държава, според флаурите. Обаче да съм сибирски тигър тапанар, лъв български и международно. И тигър, глупов, пума и рис. Не съм артист и гепард. Сега съжалявам, че казах почти всички хищници. Дори съм и чакал и хиена, но хиена и чакал, той не е лошо живото, просто доста са го плюли. А въпросът е, че кога ще се промените по някакъв начин, да не си показвате... Абе, вие знаете какво е това 2 милиона... Май е ви трудно. 2 милиона и 100 хиляди столица. Аз казах, ние сме 21 милиона столица, обаче става въпрос за поведение, държане, отношение, възпитание. Е нормално бе човек. Той се вече Брюксел. Белгия се едно. А, това исках да кажа. Следва, че това е в Цюрих, в Швейцария, принципно. Аз се така възприемам София. Друго... Не, аз казвам го не с цел да въобидя по някакъв начин. Всеки живее в съвършен свят, но... Още чакте да арестувате от преди 2 години някой ден. Абе, никой не мога ма пипни от как съм се родил, до космоса съм защитил някакви хора, ама оттам ако ги използвате, лично ще ги убия безплатно. За лечение там по българско, чуждестранно лечение, санаториум, трябва неврологично. Не се преснявайте, аз съм цяла аптека имам, сам не се произвеждам, само не произвеждам това, за което само съм дал съвет. Нещо, което аз не мога да го направя, защото не е лесно, съм го дал благородно за България и чужбина според българските решения, на политическо правилно обаче ниво, вътрешно, външно, външно, вътрешно и съюзниците. От това, че съм го направил общо, ми, ако на мен решите, то аз съм го обяснил правилно. Ако мислите еднакво, имам и еднакъв български октомус, български Windows с едно малък мозък, нали, то мислим еднакво, но начина, а е това идеята. Още нещо, това да напрягаме излишно напрежението образователно, пътта безпасно на висши военни, висши полицаи, може би минуса, аз сега ще ви дам плюсовете, трябва да кажете да. Един критикуваха бившата държавна сигурност ДАНС, аз пък мога ви кажа, ми то мен като пък критикуваха той бебе на държавна сигурност, защото роден тогава. Той е студент, защото пък агент студент на ДАНС. Еми, то ви пък ви сте там 2006-2007 бебета на ДАНС, например. Ми ДАНС това не е ДАНС, това е Държавна агенция за национална сигурност. Можете ли по някакъв по-сериозен начин, ама не да се личи, че не зависи от вас това нещо, защото аз поне си казах, според моите възможности и така. Другите могат повече, но за разликата аз вас завзех, но не съм взел нищо огледна точка, че това е зомбиране реално. Тогава те даже вече започнаха и музика, и че арест 2 години, 3 години, те явно не могат да пият правилно записите пак, или са ги натопли, пак едно и също. И с това казвам едно. От 1985 година никой не мога да ме арестува международно по никакъв начин, освен да прекарат глупости и по някакъв начин това е за нещо, за което нали, аз за това съм се изразил по някакъв начин, всеки не е лесно мозъкът ти да съм нарязан на парчета на над 1 милион и 400 хиляди части и да съм един. Това не е оправдание, просто аз винаги съм се старал, като не е идеален, нали, аз не мога да влизам в куклен театър да сменям дрехите. Просто така се е случило. Това, че не става просто за финансови средства, ами разберете разликата.
1500 лева заплата, 2500 лева в София, се равнява на 1500-2500 долара в Америка. В Европейския съюз 1500 евро и 2500 евро. Еми, с разликата ми, то това не е толкова лесно. Нали, това е начин, аз мога ви кажа следното нещо. Първият път, когато заминах за чужбина, нали, пак за работа, е втория път, там не мога ми се каже нищо, освен да приказват глупости. Толкова си ми възпитанието, пък аз отричам всяко нещо, защото то е смешно вече, толкова ниско. Третия и четвъртия път, това пак най-големите прости, пак също ми стана петия път, до 3-6 месеца наложи пак. Има причини за едно и също, то е нормално, но нали, аз не съм толкова глупав, сега има едни хора от медите. Да бе, ние ги знаем и там уния, които от едната организация, примерно човек, който го е казал, пък аз съм от другата организация, кажа, че всички от другите организации. То смешно вече. Какво ви кажа, то даже трябва махнат, ще и по-лесно. Поне да видя друго място, там на друго място. А друга длъжност, ще бъде по-хубаво. Аз примерно бях собственик на 1 400 000, ще ги махам повечето е така. Еми има причини са, не е лесно. Не е така, Алекс. Щакам и Моника и... Микаела и Мария. И Иван. Добре, ти ги прати, Алекс. Да. Те заминават малко разместен. А така, сега защо го правя по този начин? Напротив, това е много сериозно в моята медия, защото наживо в движение понякога ето, аз съм коренно различно съм го направил. Мога ви давам колеги от други медии без реклама обаче. А не го правя по ония начин, който си мислите за някаква реклама, просто за унижението. Не е лесно, аз пак въхресвам, пак въвичам, пак трябва да някой да поеми уважението, но и там вашите служители поне са различни, моите са поне еднакви. Това е разликата. Sorry, yes? Do you have 1 lira? 1 lira? Yeah. No, only dollars, евро. И рубла. Sorry. Да, тук що ме питаха за дали имам някакви левови в... Се само казах, че рубла е долар и евро, но... то пък не е удобно на живо. Не се пресняйте, случва се, трябваше да им дам 5 евро и 5 долара, но в краята няма как движение да ти ги тегля парите. Така. О, пак аз плащах днеска, така че всъщност аз пък забрах, че и в краята съм нямал пари. Нищо. На живо е така. Алекс, не сме фалирали, да не се пресняваш. Оборудване си имаме до голям резерв. Няма да. Така. Така, това е истински собственик на софтуер на груп W, създателя на груп W Organization Union, това не е смешно, който управлява 1 400 000. Е, това е шеф. Е това. Най така, team building. Пръсна ги всичките. Така, не е лесно. Но това не е театър, не е актьор, това е, не се занимавам с това, аз не е шоу това нещо. Да го знаете, аз, това е просто обидно. Това е още взето и пожелавам хубав ден. Само да помисля, Алекс, аз нещо забрах, защото наистина някакво забравям и си губя и мисълта и мозъка ми, вече нямам и мозък. Пропуснал ли съм нещо? Нещо като да сложа плюсовете само. Да загладим положението от това, което аз като бос, според моите възможности, дали какво мисля. За разликата е нормално. Да, нормално е, че не можем да състезаваме по левчета и по стотинки. Аз се изразявам и за по банкнотите най-вече. Нали така, Алекс? Аз поне съм по-така мелодично, дипломатично, весел, сериозен човек. Ми това е... Казах ли нещо? Да. Относно поведение и държанието, сега ви какво мислите, че искам да ва командвам или повинни глупости? Сега ще го обясня за миналото, що го казвам това нещо. Това искам. Така. Спокойствие. Следващо ще сме умрели буквално.
Е, така. Но винаги ще има някакъв екшън, то е ясно. Между другото, се сетих обаче за вашите организации, всичките. Цялата икономика относно спорта, то аз съм един. Ако ви правите новите професионалистите, там моята образователна цел, но не е проблем. Първо да видя как чупите професорите в университетите по ония кръв в спорт филма. И тогава мене, аз още съм подготвен, защото Алекс, нали здравословно трябва да наваксам едно възстановителна програма. Да. Да, аз съм с възстановителна здравословна програма, не ми е лесно. Така, искрено се извинявам, когато съм казал нещо. Не е защото някой си измислил, че някой е правил нещо. Има нещо в миналото, което все едно да се скрам с някаква жена, да ме излъжи някакъв мъж, да ме прецака за такова нещо и някой е така, е докато ми мине. Един вид свиква и така се случва. Ние прецакахме за това, което трябваше да има някаква последователност, дали с един или общо, и пак ще направиш също, което сега го направих, което е нормално, но съм различен, но пък щях да бъда лоялен, ама свърши, вече лоялен съм на себе си, съжалявам. Но и че да се замълча, че сме заедно, е, то смешно. Нью-Йорк, там сме като стадион. Ма сега няма показвам кой е лош, няма лош, добър. Това е. Но относно медиите, една забележка. Аз имам доста опит, но относно Алекс, какво мислиш за политическа партия Волт с моята организация, с групировката? Аз мисля, че от политическа партия Волт като член ги подкрепя много. Но от политическа, да, ги подкрепям изключително много. Правилно. Но подкрепям политическа партия ВОЛТ, аз член. Между другото съвсем нормално. Дори бившите за тяхните минуси, но пък плюсовите ги сложах на политическа партия ВОЛТ. То е нормално това нещо, пък го направих общо, пък то е политика това нещо. Да. Да, между другото, какво мисля за политическа партия ВОЛТ? Но партия на 3-4 години, млади хора, свежи, само така политическия елит на нью-йоркчанското европейско евразийско, не тук за Европейския съюз в България, политически елит трябва малко по... Да. Аз съм мъча колкото мога максимално, подкрепям В, но естествено не е лесно. Аз имам едни много симпатични колеги от България, от София, от Писанска партия В, от младежите. И аз съм стар младеж, аз съм по-възрастен. С останалите е така. Еми, мисля, че... Усмивка. Аз съм с софтуерни програми, служители 1 400 000, подкрепям ИВА. Аз и, за жалост, Алекс няма видите, но ще видите малко по-късно, като приказвам с Моника, с Микаела, Мария и Ивана, той не се пак стане, може само Антони да бъде. Иван, Джордж съм го оставил в Лондон, в Англия. Аз мисля да върна и Джордж, че ми по-лез. Кой сложим там? Джордж 2. Джордж 2, къде си, бе? Къде си отишъл в Южна Америка, бе, Джордж? Къде е Джордж 3? В Нью-Йорк. Пак, той е последния. Джордж, отиди в... Джордж 3, отиди в Южна Америка. Джордж 2, отиди в Лондон. Джордж в София до 72 часа. Това е за тебе. Те ти е по-трудничко. И се пресняй, така е. Това е. Моника, 2. Как е в Африка? Не ти е лесно. А къде е последния Антони, 9? Няма късмет никакъв за пръстена. Моника, Антони, в Африка двамата, какво правите, бе? Това са много големи резерви, просто не знаехте, то не е смешно.
Еми... Я Иван от Москва отиде в Африка. Иван къде е? В Учина Иван. Иван връща се в Африка. Мария, отиваш в Африка с Иван, а пък Антони и Моника отиват в Москва, в Русия и двамата. Така, в Австралия кои бяха? Алекс? Александър? Алекс? Той е мъж. Сашо? Александър? Сашо? Александър? Алекс? Ти в Австралия ли си? Много зайци. А с другата Алекс? С Антония? А с Антония къде е тя? В Антарктида ли? Антония, отиваш при... Той е мой добре на Алекс там, т.е. на Сашо в Австралия. Много морко има. Антония от Антарктида, студен ли ти? Я отидам топло в Австралия, това е съвсем сериозно. Алекс? Александрия? А, Александрия! Сега, ти отиеш в... отиеш в Аляска, къде е Клеопатра? От арабския, да, е... Йордан, къде си там с Клеопатра? Йордан... Йордан оставаш там? Не. Йордан отиваш в, с Клеопатра, заминавате, ще разменя. Алекс, аз пак ги объркам служителите. Ми е лесно. Нажило не е лесно да преместим.